Здравейте, днес ще ви демонстрирам един от нашите също така нови продукти, който се казва антена за Wi-Fi интернет, безплатен интернет, Касенс по-точно. Значи какво се съдържа? Вътре има диск с софтуер, който е на български език. Абсолютно стъпка по стъпка ви се показва какво трябва да се направи, за да се инсталирате драйверите. И след това идва ред на основния продукт, който представлява най-мощната антена, която съществува за прихващане на Wi-Fi мрежи на далечно разстояние. Така, имаме 5 метра кабел, може да се сложи външно, да се инсталира външно на прозорец, на подстряхата, на покрива, където имате място. С този USB кабел се включва към лаптоп или компютър. И на дадения лаптоп или компютър, поясняваме, работи под Windows. Прихващате интернет от далечно разстояние. Значи, максималното изчислено е 10 км при тестове, без никакви пречки от точка А до точка Б. Естествено, в реалния живот това не може да се случи, затова това разстояние намаля, но горе-долу в големите градове при сканиране се появяват между 25 и 100 мрежи, от които много са безплатни и всичките, които са свободни. Знаете, има кафенета, има спирки, има паркове, има всичко. Слизате долу, може да пиете едно кафе, да си вземете паролата и после от 100, 200, 300, 500 метра, километър да си хванете дадената мрежа и да си я ползвате. Така че има страхотно приложение, може да се движи на всички места. Страхотен продукт, антена за безплатен интернет до 10 км. Благодаря ви за вниманието, хубав ден!